Здравейте, скъпи приятели! С няколко думи, с няколко слайда, на основата на новата икона, която направих за вас, Преображение Господне, ще ви обясня простите стъпки, с които можете да започнете и вие да осъществите своята мечта, да направите своята първа икона. Започваме! Заповядайте! Здравейте, приятели! Ето ни отново заедно и през тази година. С иконата, която ще ви покажа, Преображение Господне, ще преминем през всички етапи на нейното изписване. Ще се припомним началото, през средните стъпки до края. Преображение Господне – една сцена, която всеки един от нас преминава рано или късно. Започваме! Тук съм ви сложила 3 снимки. В първата снимка имаме рисунката, която направих за бъдещата икона, нейната копирка, както и изкопираната дървена основа. На втората снимка вече виждате изкопираната копирка. Виждате как съм изкопирала само най-важните линии и най-важните посоки, които ще следва графията. Графията, която съм направила с дръскалката. Помните ли от миналата година от нашия курс дръскалката? В третата снимка виждате вече готовата графия. С дръскалката съм повторила основните линии, които ще бъдат водещи в нашата невидима рисунка. Тази невидима рисунка, която след полагането на основните тонове ще се забелязва много дискретно, за да води четката ни към завършения край. Направили сме графията и започваме полагането на основните тонове. За да направим първо позлатата, отдолу под нея слагаме един основен тон, върху който полагаме така нареченото лепило за позлата. А то се казваше как? Разбира се, трябва да си спомним от миналата година нашия мастер-клас. След като положим много добре основния тон, отдолу подложния тон под позлатата, започваме позлатяването. В случая тази икона съм позлатила с чисто 23 каратово листово злато. Какво правихме първо? Помните ли? Ами да, разбира се, че първо полагаме златото. След това започваме да полагаме основните тонове под всеки елемент на иконата. В случая виждате скалите, мандорлата, основните тонове на дрехите и даже преди да съм положила основните тонове на дрехите на долните персонажи, съм направила преходите. В последната снимка виждате, че съм уплътнила много добре основните тонове на дрехата. Вероятно забелязвате, че съм се постарала да настроя всеки един основен тон към другия, да са в гама, да бъдат меки, но в същото време и достатъчно тъмни. Защото какво? Защото основните тонове на всички дрехи или така наречените подложни тонове са най-тъмни. Върху тях ние започваме да градим отгоре все по-светли и по-светли тонове в съответната гама на дрехата. Направили сме много добре основните тонове на всички дрехи, както и основния тон на скалите. А вероятно забелязвате, че в тези 3 снимки съм ви показала и вече втория тон на дрехите, както и втория и третия тон на скалите, положени почти окончателно. Втория тон на дрехите какво подсказва? Той подсказва посоките на гънките или там, където ще се развиват всички гънки на дрехите. Основните тонове се оплътняват по същия начин, по който се оплътняват и втория тон. Вторият тон се оплътнява, за да може върху него с една допълнителна разработка да изкараме още по-светъл тон, който да увенчае
всички гънки на дрехите. Преди да пристъпим към разработването на третия тон на дрехите или изобщо на третите тонове по всички части на иконата, много добре разработваме всички втори тонове на дрехите. В случая дрехите на персонажите, втория тон на мандорлата на Христос, все още каменната плоча, която държи свети пророк Мойсей, не е разработена. Тя има само един основен тон. В следващия слайд ще ви покажа втория тон на тази каменна основа, върху която на него са спуснати какво? 10 Божи заповеди. Всеки един елемент от иконата се разработва по един и същи път. Първо основни тонове, след това втори тонове, които са малко по-светли, но в гама, и най-накрая трети тон за дрехите, също в гама, също по-светъл от останалите два тона. Направили сме всички подложни тонове. Уплътнили сме достатъчно добре втория тон на дрехите на Христос, на мандорлата и сме започнали разработването и до някъде довършването на скалите. Тук, в тези няколко снимки, виждате начина, по който съм направила третия тон на дрехите. Както забелязвате, опитала съм се тези трети тонове да са хем по-светли, хем в гама на всяка една тоналност на съответната дреха. Някъде съм използвала малко по-разбелени нюанси на самият втори тон, а някъде съм използвала и категорично по-контрастни тонове. Като например долу в средната фигура, която най-високият тон, най-светлият тон на третия тон на дрехите е всъщност една чиста охра, каквато съм използвала в разработването на втория тон на фигурата, която е до тази легнала фигура, долу в долната част на иконата. Започнала съм разработването на скалите. Опитала съм се те да бъдат разработени много семпло, много мъничко, за да не пречат на визията, на изглеждането на всички други фигури на иконата. Все още тук не съм разработила нито косите, нито лицата, нито ръцете, но в следващия етап ще видите по какъв начин се полагат и тези няколко тона. Достатъчно добре съм уплътнила най-светлите части на третия тон. Те са направени с малко по-плътен цвят, като останалите щрихи, които съм положила, всъщност са положени от дебело към тънко върху преходите на втория тон на дрехите. Тук вече окончателно е направен прехода на терена, върху който са поставени долните три фигури. В тези две снимки съм ви показала поетапното изграждане на формите на краката, в случая на правата фигура на свети пророк Мойсей, който се намира от дясната страна на Христос. Върху подложния основен тон на краката, който е умбра, както вече ви казах в предходните слайдове, върху него съм започнала да уплътнявам втория тон на краката. В случая аз използвам охра. Използвам чистия цвят охра, за да може, ако случайно ми свърши този цвят, да си взема с шпатулката от бурканчето, от фабрично произведената поичка и да започна да работя с нея. Когато много добре уплътня втория тон на краката, подхождам към полагането на третия тон. С някои от вас при предходните мастер-класове съм обяснила и вероятно вече знаят, че третия тон на краката, ръцете, лицата, това е така нареченият цвят карнация. В някои от фирмите,
карнацията е записана точно с това наименование, а в други от фирмите наименованието на тази боичка е малко по-различно. Ако в случая не можете да си намерите готова такава приготвена боя, ще ви обясня по какъв начин много точно кои цветове да смесите, за да получите леко розовеещия тон на третия цвят в изработването на краката, ръцете и лицата. Тук в случая съм ви показала на едната снимка започването на полагането на втория тон, охрата, не е достатъчно оплътнен, той също се оплътнява много добре, така както се оплътняват всички втори тонове по всички части на иконата, а в следващата снимка виждате как вече съм положила и третия тон, който е леко розовеещ карнация и върху него в случая има и четвъртия тон бликове, които, както вече някои от вас знаят, аз наричам неаполитанско жълто. То е много бледо разбелено жълто, което просто да даде блясък в най-горните тонове на изработването на светлосенките и детайлите на ръцете, краката и лицата. Виждате иконата вече завършена. Навсякъде има положени трети тонове, както на дрехите, така и на лицата, ръцете, краката, по цялата коса, всички детайли на мандорлата, всички детайли на светлината около Христос. Какво правихме накрая? Когато всичко това е готово и когато сме положили и завършващият контур на всички детайли от иконата, пристъпваме към надписването на самата икона. И така, иконата е готова. Радвам се, че споделих с вас моите знания и вярвам, че те ще ви бъдат в помощ, за да завършите своят най-нов проект – нарисуването на вашата първа икона. Благодаря ви от сърце, че отделихте от безценното си време. Ако ви е харесало видеото, моля, абонирайте се за канала ми Росица Радева Икони. Желая ви успех и до нови срещи!